Всички дружества, държавни и частни, са задължени всяка година да искат нова цена на електроенергията 3 месеца преди 1 юли, когато е началото на новия регулаторен период. Месец преди тази дата те са длъжни да обявят намерението си да поискат нови цени. Част от дружествата вече са заявили, че ще искат от регулатора разрешение за увеличение на цената на тока между 5,4 и 6,9 на 100. До момента останалите дружества не са обявили официално какво увеличение на цените са поискали от регулатора. Припомняме, че в края на февруари от ЧЕЗ заявиха, че ще искат промяна в цената на електроенергията, но не уточниха с колко. Обяснението беше, че целта е да се осигури предоставянето на качествена услуга за клиентите, да се намалят технологичните разходи и необходимите средства за развитие и разширяване на мрежата. От КЕВР все още не са дали прогноза за евентуалното поскъпване на тока, но обявиха, че няма да допуснат рязко повишаване на цените. Експерти, наблюдаващи енергийния сектор, са на мнение, че Комисията за енергийно и водно регулиране няма да удовлетвори исканията за увеличение на цените на електроенергията на нито едно от трите електроразпределителни дружества и крайните снабдители и ще се съгласи на минимално поскъпване до 2%. Председателят на КЕВР Иван Иванов обясни, че всяка година дружествата искат голямо увеличение и припомни, че за последните 3 години цените на тока са се повишили едва с 2,5 на 100, което в средната сметка на потребителите е увеличение от 1 до 2 лева.